Днеска е Гергьовден и над нас звезди ще се посипят, мъката ще скрият, мъката ще скрият. Днеска е Гергьовден. Свети Георги, ще помолим с нас по пътя да вървиш. Свети Георги, тебе молим. Дай ни сила с нашата Орис, пак да се преборим. Айде, майсторе! Малко аплодисменти за този прекрасен млад музикант. Така. Точно така, точно така. Едерлеси, жучев дане, днеска е Гергьовден. Браво! Христос воскресе! Честит Гергьовден на всички жители и гости на нашия скъп и роден град Берковица. Добре дошли на празничният концерт Гергьовден по Берковски, организиран от община Берковица. Моля вашите аплодисменти за нашия прекрасен кмет Радослав Найденов, за целият екип, който се грижи за тези събития да се случват всички тези, за госпожа Спаска Георгиева, която беше много водеща в това нещо, специално днешния концерт да се случи. Аплодисменти за тях. И така, скъпи съграждани, днес ще видите нещо различно от мен, Мирослав Тошев, от тези прекрасни мои колеги, берковските музиканти, защото ние всички сме от Берковица, музиканти сме и то не е лошо, вие много добре знаете. Аплодисменти за Светослав Севастакиев Зари, за Никола Стефанов и специално за един мой ученик, ела тук моите момчат пред. Това дете дойде при мен, когато беше трети клас, баба му го доведе, аз му сложих тромпета на устата и ще видите днес, след почти 10 години, какво се случва. Аплодисменти за вас, аплодисменти за нас, защото вие сте прекрасни. Без вас ние сме нищо. Ти готов ли си? Добре. Ще видите нещо наистина различно, авторска музика, наша. Първата песен беше Гергьовден, която без нея няма как да мине този празник. Но първата песен, с която започваме сега, тя е по текст на тези прекрасни музиканти отзад, Никола Стефанов и Светослав Севастакиев. Изпълнението е мое и тук е момента да благодаря на едни хора, които застанаха до мен и до нас по-скоро и решихме да направим това. Това са фолклорна формация Българа, които лично аз след много
къси преговори, в рамките на 30 секунди те бяха готови, навиха се и се получи това нещо. Така че, освен че ще играете, може и да гледате, защото ще бъде нещо интересно. Честит Гергьов ден на всички! Готови ли сте? Прекрасните танцори, най-хубавите. Маестро, музика! Айде! Sanchez